Може ли студента да допуска грешки сега тук? Може да допуска грешки, но те се отчитат. Има софтуер, който значи след всяко упражнение се отчитат грешките и той дава отговор на въпроса какъв е процента на грешките и колко е усвоил съответното упражнение. Може да го повтаря до тогава, да постигне по-високо ниво на компетентност, на владеене на умения. А новата система е роботизирана, която каза професор Горчев, тя може ли да допуска грешки? Новата система, роботизираната? Да. Всяка една машина може да допуска грешки. Няма идеалната или съвършената машина, но разбира се, всичко е сведено до един теоретичен минимум. Тоест до практически минимум на практика е сведено. Така. И в момента той спаси живота на една жена с матъчни древни. Да. Ако иска някой може да опита. Ако направи фатална грешка, ще се разписка ли нещо? Просто ще изхвърли от операция. Ще ви изхвърли от операция, което значи, че не можем да продължим. Да. Фейл.